Хей, добре дошли отново в подкаста Shine. Днес се потапяме в теми, които наистина са важни за младите хора. Демокрация, участие, равенство, справедливост и още. Днес ще говорим за нещо, което винаги присъства около нас, независимо дали го осъзнаваме или не. Това са медиите. Социалните медии, приложенията за новини, YouTube, подкастите – всичко това са медии. Но как те оформят начина, по който виждаме света и защо са важни за демокрацията? Здравей! Тази тема ми е при сърце, защото медиите не са само източник на информация, те оказват влияние. А ако искаме да оформим бъдещето си, трябва да разберем как работят. Да, така е. Нека да разгледаме всъщност как работят медиите, какво влияние оказват върху демокрацията и каква роля имат младите хора. Представете си медиите като огледало. То отразява реалността. Ясно, честно, с всички подробности. Но какво става, ако огледалото е счупено или ако някой го държи под ъгъл, показвайки се само част от истината? Не разбирам. Ето защо независимите медии са толкова важни. Журналистите не са просто хора с камери или микрофони. Те разследват, проверяват факти и разказват истории, които дават гласност на скритото. По целия свят разследващата журналистика е разкрила големи скандали. Корупция, злоупотреба с власт, унищожаване на околната среда. Каквото се сетите. Тези разследвания често водят до реални промени, оставки, нови закони, дори международни съдебни процеси. Един от най-големите примери, който мога да дам, е досиетата от Панама. Това е глобално разследване, в което журналисти от различни страни работят заедно, за да разкрият как политици, бизнесмени и знаменитости крият богатството си в тайни офшорни сметки. Без медиите да разследват тези изтекли документи, светът щеше да остане в неведение за това как се използват парите и властта зад затворените врати. На местно ниво, журналистиката също е важна. Когато местните медии съобщиха за опасен мост в едно селце, общественият натиск се засили и властите трябваше да се намесят. Това е пример за пробуждане на отговорност от медиите. Това е от жизнено важно значение и по време на избори. Избирателите разчитат на журналистите да обяснят политическите програми за работа, да проучат миналото на кандидатите и да проверят дали обещанията им са достоверни. Но всичко това работи само ако медиите са свободни. Когато правителства, корпорации или политически групи контролират медиите, губим това честно отражение. Новините се превръщат в пропаганда или по-лошо в мълчание. Ето защо медийният плурализъм е от съществено значение. Нуждаем се от много независими гласове. Прозрачната медийна среда включва различни гледни точки, което не позволява на нито една група да контролира информацията. А когато това разнообразие от гледни точки или плурализмът изчезне, се озоваваме в дигитални пространства с отекващо ехо, където чуваме само мнения, които съвпадат с нашите, както и в информационни балони, където алгоритмите ни подават все повече от същото въз основа на нашите предишни кликове. И двете ни пречат да видим цялостната картина или да разберем реалността на другите хора. Още един важен аспект са рисковете, които поемат журналистите. Дори в демократичните страни репортерите са тормозени, заплашвани или хвърлени в затвора, защото просто си вършат работата. Репортери без граници заявяват, че свободата на пресата е под натиск дори в рамките на Европейския съюз. А когато журналистите са цензурирани, същото се случва и с гражданите. Да защитаваме свободната преса означава да защитаваме правото си да знаем какво наистина се случва. Без това демокрацията се превръща просто в догадки. Защото информираните граждани са гръбнакът на една здрава демокрация, а медиите следва да ни помагат да бъдем информирани, като разискват политиките, правят връзки между местни и глобални събития и ни учат да мислим критично. Медиите не са просто мегафон. Те влизат в ролята на пазител, създаващ пространство за диалог. Като класна стая или публична сцена, където можем да обсъждаме идеи, да споделяме мнения и дори да изразяваме несъгласието си с уважение. Всичко това са признаци на процъфтяващата демокрация. Да, когато властта превиши правомощията си, медиите би следвало да реагират. Те трябва да разследват държавните бюджети, корпоративните практики, публичните решения и когато нещо не е наред, да информират света за това. Трябва да е така. Една въздействаща история може да предизвика протести, кампании за набиране на средства, петиции или дори нови закони. Когато несправедливостта бъде разкрита, е трудно да се пренебрегне. Така че когато медиите работят, демокрацията работи. Но когато информацията в медиите бива заглушена или изопачена, демокрацията страда. Нека поговорим за гражданската журналистика. Какво всъщност е тя и защо е важна? Гражданската журналистика е когато обикновени хора, непрофесионалисти, използват технологии като смартфони или социални медии, за да отразяват случващото се около тях. Тя запълва празнините, когато традиционните медии отсъстват. Би ли дал пример, в който значимостта на гражданската журналистика се откроява? Да, ще дам няколко. Първият е свързан с игнорирането на многократни предупреждения от страна на гражданите към местните власти в Тирана за запушени речни корита, вследствие на което цял квартал понася сериозни последствия. След наводнението жителите са заснели случилото се, споделили са го онлайн и са го изпратили на медиите. Това изведе проблема на национално ниво и властите най-накрая реагираха.
Ясно. Излиза, че обикновените хора, въоръжени с телефони, са значима предпоставка за предприемане на действия от властите. Точно така. И това не е еднократно явление. В годините след това същата общност използва видеоклипово и пряко предаване, за да документира още наводнения, свлачища и повреда на инфраструктура. Всеки път те привличат вниманието към проблеми, които са продължително игнорирани. Това е силно напомняне, че гражданите не са само пасивни потребители на медийно съдържание. Те могат да бъдат създатели на съдържание. И когато гражданската журналистика е етична, тя се превръща във форма на гражданско участие. Истинско, автентично и въздействащо. Сега нека разгледаме обратната страна. Какво се случва, когато хората са изключени от медийния разказ? Когато гласовете на хората липсват, това изпраща мълчаливо послание за това, чии преживявания са важни и чии не са. Младежите от ромски произход, хората с увреждания, жените от селските райони, техните истории често са недостатъчно представени или се показват само в негативна светлина. А това формира общественото мнение. Когато дадена група се показва само през призмата на бедността или престъпността, хората започват да вярват в този наратив. По-лошото е, че това формира начина, по който хората виждат себе си. А ако никога не сте срещали пример с някой като вас, който просперира в даден сектор, може да започнете да вярвате, че и вие не можете. Приобщаващите медии не са само въпрос на справедливост. Те са въпрос на видимост, достоинство и принадлежност. Медиите не само отразяват реалността. Те я картографират. И ако не сте на картата, започвате да се питате дали изобщо имате място в историята. И така, какво трябва да си вземат младите хора от този разговор? Най-важното е, че имат глас. И той има значение. Не е нужно да си професионален журналист, за да промениш нещата. Споделяйте своите преживявания, изразявайте мнението си, поставяйте под въпрос медийните репортажи и подкрепяйте честното отразяване на събитията. Бъдете любознателни и мислете отвъд заглавията. Обръщайте внимание на гласовете, които остават скрити. И не забравяйте, Европа инвестира в медийна грамотност и демокрация. Така, например, Европейския план за действие за демокрацията защитава свободните избори и свободата на пресата. Има и рамка за дигитални умения, която помага на хората да мислят критично и да разпознават фалшивите новини. Също така, подобна рамка учи на ключови житейски умения, като емпатия, размисъл и гражданска ангажираност. Така че, независимо дали публикувате, споделяте или създавате, знайте, че вашите действия помагат за формирането на медиите. А медиите помагат за формирането на нашата демокрация. Всички ние имаме роля в това да се уверим, че тя е приобщаваща и справедлива. Беше вдъхновяващо да разговаряме по темата и благодаря на всички, които ни слушаха. Това беше подкастът Shine. В следващия ни епизод ще изследваме социалното и културно многообразие. До тогава останете любопитни, бъдете активни и продължавайте да блестите.